казва. Не казва, нито се обади, да се навяза пътя. Карва се следващото. Така, 30 фиги за штракта. И собствената кса се пуска отгоре. Това е толкова да сте казали, че въобще не се сложи в нещо. Това е добрата идея. Гъста, че и дълга. Гъста, че и дълга, аз пусках. По-добре да му Обаче са много удобни за поставяне. Собствената кса се връзва с тънко ластиче. И те са с щипка. Реално, с щипчите. Сега ще ви оставим. Те се използват в принцип пак да се върже косата и да изглежда гъсто. С едно такова тъничко ластиче